инвеститорът България Гърция ще бъде готов по-рано от ноември 2020 година. Това заяви премиерът Бойко Борисов след проверка на изграждането на междусистемната газова връзка. Той посочи, че предвижда до година България да може да доставя втечнен газ от 5 страни. Трима души са задържани за организирана престъпна група за лихварство в Павликени. Това стана ясно по време на брифинг на спецпрокуратурата и ГДБОП. При акцията са били намерени над 1800 броя юбилейни монети и ценни метали на стойност около 1 милион лева. Полицай в Хонг-Конг простреля маскиран протестиращ. Случаят предизвика тревога за ескалация на насилие в блокирани от протести град. Раненият е бил опериран и в момента е в стабилно състояние. Тези още новини може да четете в сайта на Информо.